да пробваме. Надявам се, Ако не, пак ще. Готови ли сме? Ето. Здравейте, здравейте, драги зрители! Добре дошли отново след рекламите. Здравейте! Гледате ни сега, евентуално. Така, ние сме тук, за да ви помогнем евентуално, разбира се. Сега да видим и първия ни зрител за тази вечер. Или зрителка. Евентуално. Извинявай. Така. Да, вие. Така, вие. Сега ще ви кажем какво ви очаква. Евентуално. Евентуално. Вие сте мъж или жена. Евентуално. Най-вероятно на края на месеца Евентуално. ще получите пари. Или яйца. Евентуално, да. Така. Така, момент. Пада ми. Кое? Нищо, здраве да е, Мак Стефанова, здраве да е. Евентуално ще си го вземете. Стоп! Получавам енергия от космоса. И аз. Стоп! Задръж така, да пуснем само рекламите. Не се отивайте. You just have to ooh ah oh. You just need to ooh ah oh. You just bring the ooh ah oh, and then maybe you don't need to buy me flowers. И ето ни отново след рекламите евентуално. Да, значи, вие, евентуално, този месец, ще ми се случи евентуално нещо хубаво или нещо лошо. Вашия брат, или евентуално сестра, или евентуално познат от блока, а не живеете в блок, в къща сте. Евентуално. Евентуално, домашното животно, евентуално рибки, охлюв, катерица, или евентуално куче, котка, ще ви дадат знак, че вие, евентуално, ще ходите, евентуално на театър. Евентуално може да сме прави. Затова гледайте ни и следващия път. Тук, на живо, с Мак Стефанова. Евентуално. И Мак Димитрова. Аз. Евентуално, следващия път отново ще бъдем с вас. Дай се. Не мога. Що? Не ме пипай, не ме пипай. Разлете от тя. На тебе ли? Да. Ау! Добре. Став, и так да не е снимано.